серията на стикитата и ще ги отваряме. Ето я първо кутията на стикис. Ето я, сега нека я отворим. Така. Ето. Така. Ето я. Тук. Това е играта. Тук. Доста интересно кутия, не очаквах да е такава. Отвъртане. Така, да видим турбичката сега да отворим. Ето е турбичката. Вътре няма нищо. Така, вземаме първото стики. Отваряме го. Ето какво се пада. Калинка някаква. Така, второто стики. Няма да може така. Така, отваряме и се пада сърдиткото май. Мисля, че това е сърдиткото. Така, сега да сме отворили. Ето как са да се изглежда едно пакетче. Така. Отвори се да отворите. И се пада смърфията. Ето. Ето. Така. Следващото. Не, по-добре да пробвам така. Пада се. Това същото като това ли е? Не, не е същото. Ето. Го. Така. И последното стики. Азрел. Ето ги и стикитата. Калинката. Този. Този. Азрел. Това беше всичко от това видео, хора. Надявам се ви е харесало. Ако е така, едно палче нагоре и до следващото видео. Чао!